Здравейте, приятели! Здравейте, казваме на радиослушателите на радиостанция Венс Еремос. Човешката история е история на противоречия, битки, сражения и войни, а вие сте с Военни новини и с мен Павел Иванов. Какво се случи по фронтовете на Украина на 27 декември 2022 година, ще ви разкажа веднага след нашите традиционни рубрики. Патриотизма е любов към своето. Национализма е омраза към чуждото. Твърди френският писател Ромен Гари. Първият ми въпрос е към българската политическа каста. Защо продължавате да подкрепяте нацистки режим в Киев? А втория ми въпрос е към вас, нашите зрители. Очаквате ли въоръжени сблъсъци между сърби и косовари на запад от България? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Героя на свободата ви представям старши прапорщик Максим Овсюков. В хода на специалната военна операция старши прапорщик Максим Овсюков изпълнявал задачи по тилово снабдяване на реактивен дивизион. С цел оперативно и непрекъснато подсигуряване на дивизиона той многократно пътувал до райони, разположени в непосредствена близост до линията на бойно съприкосновение. Автомобилната колона, в която се движил Максим, била подложена на артилерийски минохвъргачен обстрел от украинските националисти. Максим незабавно повел машините по безопасен маршрут и доставил снаряд на реактивния дивизион, в който осигурявал огнева подкрепа за настъпващите руски войски. В резултат на проявената смелост и решителност, показани от старши прапорщик Максим Овсюков, реактивният дивизион изпълнил поставената му задача и гарантирал руското настъпление. Какво се случи по фронтовете на Украина на 27 декември? Според генералния щаб на въоръжените сили на Украина, въоръжените сили на Руската федерация настъпват в Лимански и Авдеевски направления и нанасят удари по цялата линия на съприкосновение. В Херсонско направление руската армия обстрелва позициите на въоръжени сили на Украина в областния център. Под удари бяха и Велетинское, Зеленовка, Инженерное, Антоновка, Садовое и Тягинка. На Донецкия фронт руските войски продължават да штурмуват укрепения район на въоръжени сили на Украина в Маринка. Украинският гарнизон оказва отчаяна съпротива. Руските части атакуват и друг укрепен район на въоръжени сили на Украина в Красногоровка. Руската армия нанася удари и в посока Водяное. Поразен е и третия укрепен район на въоръжени сили на Украина в Авдеевка. Украинските войски обстрелваха Донецк, Макеевка и Асиноватая. Южно от Бахмут ЧВК Вагнер се опитва да настъпи към Дружба. На север тя атакува от страна на Кордюмовка. Уличните боеве продължават в източните покрайнини на Бахмут. Артилерията обстрелва самия град. На юг от Соледар ЧВК Вагнер атакува в района на Подгородное и Бахмутское. От север се опитва да стигне до града от към Яковлевка. Ожесточени боеве се водят в източните покрайнини на самия Соледар. В Луганско направление въоръжени сили на Украина се опитват да разширят зоната на контрол в гората край Кременнае. Нападат в района на Диброва от запад и на Кузьмино от юг. А на север инициативата е в ръцете на руската армия. Настъпателна операция отчитаме в района на Краснопоповка и Невское. Атаки има и от към Плошанка. Още по-на север руските войски се опитват да напреднат към Стелмаховка и Новоселовское. В Купянско направление са унищожени до 30 украински бойци, 2 бойни бронирани машини и 3 автомобила. В Краснолиманско направление загубите на врага възлизат на повече от 40 бойци, 4 бойни бронирани машини и 2 пикапа. В Донецко направление е разгромена 79-та бригада, като са унищожени до 60 украински бойци, 3 бойни машини на пехотата и 7 автомобила. В Южно Донецко направление са унищожени повече от 70 бойци, 4 бойни бронирани машини и 2 пикапа. Ракетните войски и артилерията поразиха резервния команден пункт на 80-та десантно-штурмова бригада на въоръжените сили на Украина, както и 67 артилерийски подразделения на огневи позиции, жива сила и военна техника в 89 района. Унищожени са 2 американски артилерийски системи М777, бойна машина Ураган, 2 бойни машини Град, 2 украински установки Гвоздика, 4 гаубици МСТА-Б, 2 гаубици Д-20, 3 украински безпилотни летателни апарата, 2 ракети Ураган и 3 ракети Харм. И от интересното, бившият командир на специалните сили на морската пехота на САЩ, Андрю Милбърн, който обучаваше украинската армия от началото на руската операция, направи редица неочаквано резки изявления за украинците. Той заяви, че Украина е корумпирано, шибано общество, управлявано от шибани хора. Той също така твърди, че украинските войници убиват предалите се пленници, извършват зверства и ги публикуват в мрежата, нарушавайки международните конвенции. Това е информацията, с която искахме да ви запознаем за случилото се по фронтовете на Украина през 27 декември 2022 година. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя.